една заповед. Да. И тази заповед е очевидно законна. Обяснявам защо. Тя е издадена на фактически основание на законен строеж. Строежът обаче не е незаконен. Представям ви удостоверение за въвеждане в експлоатация на ресторанта, който искате да затворите. Това копие е за ваш връчване. Представям ви също така заповедта, първата заповед на мета, т.е. на главния архитект на община Несеба, за установяване на законен строеж тераса. Тераса, не ресторант. Връчвам ви е и нея. Не си я имате. Само така. Секунда, сега всъщност не разбрах. Това е удостоверението за въвеждане, т.е. акт 16 на заведение за обществено хранене, т.е. за ресторан. Точно така. А вие искате да запечатвате същия този ресторан, защото бил незаконен. Защото редени са така, които произнасят така, не ние. Аз не мога да... Не сте редени са така. Аз съм вест агенция по безопасност на храните. Точно така. Редени са така да дойдат. Ето има определение на административен съд Бургас, с което се спира предварителното изпълнение на предишната ви такава заповед. Така, вашия началник е извършил длъжностно престъпление, издавайки тези заповеди. Ние ще спитам съответния сигнал в прокуратурата за това. Връчвайки ви тези документи обаче, искам да ви уведомя, че в момента вие извършвате престъпление, изпълнявайки очевидно незаконна заповед. Затова също ще се пусне сигнал. Просто трябва да го знаете. Ние ще ви пуснем вътре да си извършите престъплението до край и после ще си носите наказателната отговорност. Последния път, когато такова нещо се случи, беше с трима служители на НАП. В момента и тримата са обвиняеми за тежко умишлено престъпление от общ характер. Нямам нищо против действието. Дължен съм да ви кажа обаче, че до сега нямам случай, в който да не са повдигнати обвинения по подобна схема. Заповядайте тук. Това ти кажете, вие се спасете. Тук е, там да е по-накрая. Е, от тази страна, да, дали, сега там, там, да тъп гледа, слушай. Да, ние сме в проекта, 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 да,
срещате на депутатите на до главния архитект на община Несебър с искане да го заговаряме по тези документи. Които ли сега представим? Да, да са му представени. И той отворил това писмо от преписа. Това го знам, защото и аз имам контакт на това. Днес по звънки телефонно проиграх. По отговора на главния архитект е получен в това. Там, че няма по вашата преписка, защото някой не е скрил. Аз не съм наясно с цялото, Thank you.
За там, вчера, онзи ден се съпочва да бъде проблемето за данъчни обяснения, да тук ми дадеш Thank you.